Чифликът край границата, Йордан Йовков, глава четвърта. Една сутрин се заобучи, взе деруси и синовчани, които само чакаха да падне дъжд, за да излязат да урат, оставиха кой каквато работа беше наумил да върши, наметнаха бичките си, като разглеждаха небето на всички страни и се надяваха да вали още, завървяха към кръчмата. Скоро там нямаше вече празно място. Някой стояха прави. Около масите по пейките на гъсто бяха насядали човек до човек, приказаха всички и, за да могат да се чуват, викаха над главите им, като мъгла плуваше тютюнев дим. Понякога ставаше дума за някои неуредена селска работа и тогава сглъчката ставаше още по-голяма. Говориха по няколко души отведнъж, викаха, караха се. А в той време 5-6 души крайници. Те бяха най-бедните синовчани и техните къстурки бяха подолу, на края на селото, бяха се заделили на една маса и пиеха ракия. Сред тях седеше Гърдю и тъй като беше още трезвен, като че се свенеше от толкова с хора, нахлупил беше муканския си островърх калпак чак до веждите, поподсмихваше се някак гузно, а малките му черни очички неспокойно играеха. До него седеше по-малкият му брат Йови. Ейдер като него, но по-отворен, по-отракан. Той знаеше, че пак Гърдю ще плаща от влашките пари, да гледаше да е близо до него да му прави сметка, кога потрябва и да не го оставя много да се разпуща. Костадин, ловецът, не беше от тяхната компания, но беше седнал наблизо. Други крайници взеха да се примъкват от тук там и да сядат на масата на Гърдя. Последен като носеше зад себе си и стола, на който беше седял до сега, дойде Велко. Той беше нисичък, тантурист с рошави мустаци, едното му око разкривено от стара заздравяла рана. Някой беше го едосал и Велко, както държеше стола зад гърба си, обърна се и извика. «Няма да ура ли? Ще ура! На която страна на мерата искам, там ще ура! Кой е този дет, ще ми заповяда?» Мнозина дигнаха глави от масите и се обърнаха. Кръчмата позатихна. «Велко, какво се пенявиш?» каза Илия, един от най-заможните селяни. Най-напред ти нямаш нива, какво ще ореш? А пък де ще бъдат угарите тази година, то се знае, то е решено. И се не се орахме от към Исьорен, сега ще орем от сам. Аз пък ще оре от към Исьорен, хаде, каза Велко. Бащината си нива ли ще ореща? Ма но Лакиовата нива ще ора, разбрали? Не я ще ора. Някои от селените се разсмяха, размърдяха се, но оставиха пак Илия да говори. Ти, Велко, много си се замислил, потрай малко. Та снива и на Манолакя, не е и наша не е. Чакай да си кажи съда думата, че той е лесно. Ни съд няма да чакаме, ба Илия, обада се сопнато Йови и очите му светнаха. Какъв съд ще чакаме? Още сега ще озарем и толкова. Толкова, рече и Велко. Сложи най-после стола си и седна. Ех, ако можете, изорете я пък, каза Илия, повече не се обади. Обади се Костадин ловецът, но той нямаше намерение да се кара. Коя нива мислите да орете, каза той. У нас там на сърта край границата ли? Там сега един буренак станал до пояс. Ама че кой изорете и тази нива, тогава човек не ще има да удари един заек. Велко, още е досън. Промърмори под носа си. Зайци, са зайци, ще мислим сега. Нивата, за която ставаше дума, беше на Исюренския чифлик. Както една река подкопава и руши някой от бреговете си, те от години вече синовчани порядаха земята на чифлика. И нямаше, що селото растеше, земята не стигаше. Най-напред синовчани взеха почти 2/3 от мерата на чифлик, защото след едно съдебно дело, което трая дълги години, се доказа, че тая земя е била някога на едно арабско село, което в руско-турската война се изселило, а Манолаки е бил заграбил. Държавата отне тая земя и раздаде на синовчани. Преди 2 години, по закон вече, на Манолаки, както на всички по-големи собственици, бе отчуждена още от земята му. От 7000 декара, които бяха му останали, на него оставиха 3000. Сметнаха стопанството му за образцово, а 4000 взеха пак синовчани. И пак земята им беше малко. Пак имаха нужда от още. На самата граница,
Между Марата и Мис Юрен имаше една нива, за която синовчани казаха, че била от изоран бузлук и че той бузлук едно време някои стари хора помнили още бил техен. Те сега се съдиха с Манолаке за тая нива. Съдът наскоро щеше да дойде да реши делото на самото място. Но крайници, както беше казал Велко, не искаха да чака до тогава. Глъчката кога по-тиха, кога по-шумна продължаваше. Изведнъж кръчмата стана по-светло, върху прозорчето огря слънце. Чу, пак не можа да вали, каза някой. Илия се надигна и стана. Кога е тъй да си вървим? То ако иска, пак ще вали, каза той и тръгна да излиза. С него станаха да си ходят почти всички. Иначе бързаха или че имаха нещо работа, защото крайници бяха попрехвърлили вече. Често се обръщаха, чумериха вежди и само гледаха с кого да се счепкат. Когато всички бяха до вратата, влезе кметът Алекси. Отивате ли си? Каза той. Айде, вървете си, гледайте работата, времето се опрали. Но обръзаните маси, над които още се носеше синкав дим, беше останал само един човек. Дядо Минко. Кметът препасен широк пояс, с доста големичък корем, червен пълен, не бързаше да седне, а се разхождаше бавно из кръчмата. Стъпеше на пето, като че се радваше на себе си и на вървежа си. Моята Лекси, като султан ходи, беше казала за него жена му, а тия думи ги знаеше цяло село. Кмете, каза Велко, без да се обръща, ела тук да отговаряш. Какво да отговаря? Ела да кажеш ти, като си кмет, с унеса тумбази ли държиш, дето излязоха или си с народа? Какви тумбази, какво има? Каза кметът. Чуй какво има. Ние сме решили да изорем нивата на сърта, дето се съдим за нея с Манолаки. Ще изорем, чуваш ли, кмет? Ще изорем още сега. Алекси само го гледаше и се бавеше да му отговори. Та ние като сме сиромаси, хора не сме ли? Продължи Велко. И ние трябва да едем. И ние деца имаме какво? Или и ти държиш с Манолаки? Ех, Манолаки, каза кметът, какво искате от този човек? Малко земя ли му взехте? А, ти го защищаваш, обади се Йови. Какво ни бил направил? Я, ако питай, питай него, посочи той гърдя, съсипа живота на човека. Ти ако вземеш да ровиш какво е било едно време, то край няма, каза кметът. Стой, кмете, стой! Разпари се Йови. Ти знаеш ли, Манолаковия син Тошо, какво е приказвал в града? На Джамадиновия хан приказвал, мене ми казаха хора, тето са го слушали. Онзи Катилин рекал, си душил от Влашко, ама ние пак ще го пъхнем в тюрмата, ни знаем кой ни запали съплъците преди 5 години. Виждаш ли? Заканя се човекът. Чунки малкото и дето му го направиха до сега, ами още... Наистина, бай Гърдю, ти много си изпати, каза някой. Всички погледнаха Гърдя, като мислеха, че ще каже нещо, а той, както беше се загледал в масата, поеси дъх целите си гърди, но нито въздъхна, нито каза нещо, а похвана единия си мустак, позасмя се и запяни всичко. Кавали свирят в усои, драканка ходи из двори. Той не можеше да пее. Гласът му беше дрескав и като видя сам, че нищо не излиза, млъкна и с дубузите си започна да дюджука същата песен, като че свиреше на кавал. Де, провикна се Велко. Ти бай Гърдю, кавал ти я беше едно време, де ти е кавала? Загубих го, каза Гърдю и се усмихна. Фисьорен в тревата го загубих. Той стисна и юмрук, замахна се с сила, но не удари масата. Разграбчи Велка за рамото, разтърси го и завика. Боли ме, разбрали. Боли ме, Хилюпе, извика той като навъси лице. Донеси ракия. Де, бате, не се размеквай, де. Каза му Йови. На Велко му стана мъчно заред гърдя и ядоса се, както винаги, на богатите се обърна. Кметът беше излязъл, отзад, както по-рано, седеше само дядо Минко. Той дядо Минко беше един особен човек. Когато захванеше да пие дълго време, той си седеше кротък, мъдър, мълчеше си и с никого не се заядаше. Но имаше една черта в пиянството му, и когато минеше отвъд нея, той започваше да се услуша в чуждите разговори и докато ще подхвърли някоя дума, ще бодне някого. И сега, когато Велко се обърне и погледна към него, това време тъкмо що беше дошло за дяна Минка. Той вече следеше какво приказват крайници,
Попът смиваше се и сините му очи лъщяха като стъкло. Добре ми на тях, на богатите, каза Велко. На тях пари им идат от всякъде. Стегни се, че спечели и ти, сине майчин, обади се този час зад него дядо Минко. Велко подскочи като ожилен. Да спечеля ли? С какво да спечеля? Как да спечеля? С голи ръце печели ли си? Ами те не печелят, а обират кого да се да свърнат. Държавата обират. На този многознайника Илия, той лято позакачи градушка нивата му. Я очука 2-3 класа, Яне, и какво стана? Дадоха чиновници. Прегледаха нивата, ядоха, пиха, отиде Илия с тях града и една конска турба каймета донесе. Разбрали? Държавата му ги изсипа и тъй е. Той и себе си и децата си да беше продал толкова с пари не можеше да вземе. Абе, то той държава ли, то не е държава. Държавата е само за богатите. Обади си един крайненец. Аз съм пиян, аз нищо не разбирам, говореше дядо Минка. А в същото време, като се пазеше да не го забележат, поглеждаше към Филипа и му намигаше с око. Крайници се говориха пак помежду си. Много време имаше вече, откакто Гърдю беше почнал да разказа някаква дълга история, като на всеки 2-3 български думи примесваше една влашка. Той беше се увлякал, сипаничевото му лице беше се изчервило, кълпакът му беше сега назад и се виждаха косите му, спластени на фитили посивели. Него го слушаха само 2-3 крайници, останалите приказаха отделно, всеки се съседа си. Ти сега слушай мене, направи каквото ти казах, говореше Йовина Нейч. Най-бедният от крайници, вдовец, небръснат от седмици. Той нещо ти трябва да го направиш, то повече тъй не може. Да го направя, ами с празни ръце как? Говореше Нейчо замислен. Три овци бяха останали, взех, че ги продарох и тях, и сега очисти се. Нищо няма. Ти остева и сега той. Старата, като е дошла, нека да постоя, ти ще гледаш да си намериш една стопанка. Не може. То умрялото си умрял, а ти деца имаш, трябва да има кой да ги гледа. Ти мене слушай. Вилко приказваше с Динката. То повечето му шепнеше на ухо, но по едно време се разгорещи и подигна гласа си. Аз тъй му казах. Ти казвам, дядо Попе, черква служиш, Евангелие те четеш. Кажи ми, къде отиваме ние, като няма просветление? Правдина, като няма? Дядо Минко се обади нещо, но Велко не се обърне. Кажи ми, рекаха, защо убиха стамбулийски народен чиляк? Защо убиха, а? Мене никой не ме е убила пък, обади се отзад дядо Минко. Велко скочи и стана прав. И ти си чурбаджи с кухо. И ти лижаш еминиите на онези хайдутяи. Какво мислите ви, все те ли ще върви? Ехе, свърши се то. Ще доде видов ден, ще видим кой е кум, кой е сват. Ние да работим, ние да си бием на фронта, ние да плащаме, каза Нейчо. Все ние, а у нас дете имат по на 10-ката къщи тях, никой ги не закача. Те е само по бани и по курорти ходят, каза Йови. Какво искате от този народ, вие бе? Разгорщи се още повече Велчо. Какво тук му пращат бирници? Какво има? Какво му остало? Аз съм пиян, аз нищо не разбирам, оправдаваше се дядо Минко. Чакай, чакай, обари се Динкът. То малко останах, малко ще потреем, че като грабнем бравите. Гърдю не беше доразказал историята си, но като нямаше кой да го слуша и той беше замълчал. И той гледаше, и той уж слушаше, като се разправя другите, но нито чуваше, нито разбираше нещо. И няма да изорем нивата, а? Викаше Велко на дяда Минг. Ще я изорем, ние ще изорем и ние ще я засеем. Иди им кажи на домбазит, иди кажи, ако искаш и на манолаке. Като чу това име, Гърдю трепне, като че се пробуди от сън. Както бяха замислени, мамките му черни очи пламнаха. Той стана прав и извика. Манолаки, пунгаш, душата ми изгори той мене и изяде ме. Ама и аз не ули, и аз ще му платя. Хубаво ще му платя. Той се тръщна на мястото си и гърдите му си заподигаха, като че се задъхваше.